Blizzard. Една компания, която смело можем да кажем, че дава на геймерите точно това, което те поискат. Започнала прогреса си през далечната 1991 година, компанията под името Silicon Synapse е основана от трима души – Майк Морхайм, Алан Адам и Франк Пирс. Първите игри на компанията, които виждат бял свят, са любимите на всички от детството ни Rock'n'Roll Racing и разбира се The Lost Vikings. След големият успех през 1994 година, младите разработчици решават да прекръстят компанията на Chaos Studios, но разбирайки, че вече има компания с такова име, те го сменят на Blizzard Entertainment. И така остава до днес. Сега, сред по-младите геймери, компанията е известна с заглавия като Warcraft, World of Warcraft, Starcraft, Diablo, Heroes of the Storm и Hearthstone. Смело може да се каже, че Blizzard Entertainment е компания, която независимо каква игра изкара, то тя неминуемо се превръща в хит. Разбира се, като всяка голяма гейм компания, Blizzard имат и незавършени проекти, които най-вероятно никога няма да видим на бял свят. Два от общо 4 проекта носят имената StarCraft Ghost, която трябваше да бъде FPS, и тайният проект на Blizzard Project Titan. На Gamescom 2015 година Blizzard официално обявиха, че Project Titan е прекратен като проект и вследствие на това замразен. По неофициални данни, компанията е разглобила проект Titan и от най-добрите му аспекти е създала играта, за която ще си говорим днес. Ако не сте се досетили все още, аз съм Рошев, годината е 2016 и през май месец Blizzard стъпиха смело на First Person Shooter сцената с най-новото си отроче Overwatch. Настанете се удобно, защото това ревю определено ще бъде дълго. За скептичните хора, които ще кажат, че това е просто Team Fortress 2 на стероиди, тук ще побързам да ви спра, защото Overwatch е наистина нещо много повече. Overwatch. Макар и изцяло мултиплеер, играта има история, но Blizzard не се опитва да ти я набият в лицето, а дори напротив. Затова нека поговорим малко за нея. Играта се развива в измислената версия на Земята 60 години в бъдещето. Overwatch е била организация, която е била сформирана от Обединените нации на Земята 30 години преди това. След няколко инциденти и много опити да се разпадне организацията, това се случва след смъртта на няколко души. Overwatch отбора бил разпуснат и обявен за нелегален, а всички участници в него се пръснали. Всичко това се случило 6 години преди началото на играта. Но някога Overwatch били страхотни и всички в света ги уважавали. Те били супер екип, създадени да унищожат Omnic Crisis. Omnic роботи, които се опълчили на робството. С години Omnic роботите служили на човечеството, което създало огромни фабрики за такива роботи. Но нещо се объркало, когато големият план да се създадат супер мозъци с изкуствен интелект за роботи се объркал и те се обърнали срещу човечеството. Omnic успели да превземат по-голямата част от света, но благодарение на Overwatch те били победени и принудени да се върнат обратно под робство. Ера на мир се пробудила и героите на Overwatch просперирали в следващите 20 години под командването на Морисън, увеличавайки влиянието си на целия свят. Но след 6 години от изчезването на Overwatch, напрежение нараснало между хората и омниксите, довеждайки до терористични атаки от страна на Талон. Талон атакувал и стари, но не западнали Overwatch бази, надявайки се да открадне информация къде се намират всички бивши агенти. Тези атаки били водени от мистериозният и безмилостен убиец Рипър, но били предотвратени от Уинстън, горила учен, който не се отказал от Overwatch. Именно Уинстън нелегално включил отново мрежата на Overwatch и създал Overwatch Recall, събирайки отново всички агенти, след което нашата игра започва. Нека ви запознаем и с героите. Накратко, добрите герои в играта са Рейнхард, Торбьорн, Мърси, Макри, Уинстън, Генджи, Трейсър и Мей. Фара никога не е работила за Overwatch, но много е искала и майка й е била също част от отбора. Лошковците за сметка на това са Рипър и Widowmaker, макар че Roadhog и Junkrat също се водят лошковци, но те си имат отделна и собствена причина за това. Симетра също може да се нарече лоша, въпреки че тя няма нищо общо с Overwatch и изглежда поставя под съмнение съзнанието си. Всички останали не вземат позиция в битката и са неутрални. Преди да си изкажа личното мнение за играта, ще поговорим за всеки един герой по-отделно, за да ви запозная с тях. Ревюто и до този момент е малко дълго, затова нека да започваме. Soldier 76. Въпреки че досието му е официално неизвестно, Soldier 76 определено е Джон Джак Морисън, лидер в продължение на 20 години на Overwatch. Неговата реплика They thought I died. Part of me did. Може да бъде чута в видеото за официалната му история, в която можем да видим и снимка на оригиналният Overwatch отбор. В сегашно време той се бие като маскиран отмъстител, издирвайки тези хора, които са довели до падението на Overwatch. Но някога той е бил смел млад първенец, строго секретен подсилен войник, каран в Overwatch заедно с още един подсилен войник и негов приятел Гейбриел Рейес. Историята на главният сайт на Overwatch ни казва, че първоначално Рейес е водил групата, но именно Морисън е изпъкнал и станал първият официален командир
командир на Overwatch, създавайки спор между войниците в процеса. Именно този спор е довел до битката между тях двамата и това е била причината за експлозията в швейцарският Overwatch щаб. Имайки предвид, че Overwatch е основан 30 години преди действието на играта, Морисън би трябвало да е на около 50 години днес. Reaper. Никъде не е 100% потвърдено, но Reaper-а би трябвало да е Гейбриел Рейес. В играта дори има Blackwatch Reyes скин за Reaper-а, включен в Origins и Collector's Edition на играта. Blackwatch е била скритата карта на Overwatch. Как Рейес се е превърнал в жатваря не е известно. Спекулира се обаче, че Reaper-а е провален опит за изменение на генетиката, може би процедура нужна за спасяването му след взрива в швейцарският щаб. Каквото и да се е случило, сега клетките в тялото му могат едновременно да се разграждат и регенерират с супер скорост, което обяснява способността му да се превръща в мъгла. Жатваря изглежда работи за терористичната организация Talon и издирването на Overwatch агенти. Не е ясно какъв е най-големият му план. Рейнхард. Рейнхард някога е бил в оригиналният ударен екип на Overwatch. Декориран немски войник-гигант, живеещ под рицарски код, яростно лоялен и небезпокоящ се да говори това, което мисли, но в един момент остарял и бил принуден да вземе наложителното оттегляне от Overwatch и да наблюдава отстрани как всичко рухва отвътре. Рейнхард обаче не останал да гледа как света се руши. Той обиколил света с неговата кръстоносна броня, търсейки битки с злото, където и да ги открие. Торбьорн. Още един член на оригиналният ударен екип, Торбьорн е бил инженера, отговорен за по-голямата част от арсенала на Overwatch. Преди Overwatch той е правил неща за гилдията Iron Claw, неща като огромни омник титани, предназначени да строят небостъргачи. Но когато омниумите се обърнали срещу хората, тези титани си сменили оборудването, оборудвали се за война. Торбьорн станал част от Overwatch с цел да върне всичко на мястото му и когато се разпаднали, той се опитал да спре неговите творения да попаднат в грешните ръце. Widowmaker. Амилия някога била на страната на Overwatch, женена за Герат Локрокс, който води операциите срещу Талон. В отговор Талон опитал да убие Герат няколко пъти, но всичките му опили били неуспешни. Затова един ден Талон сменил тактиката и вместо това отвлякал Амилия. Когато Overwatch я открили, тя е изглеждала недокосната, но 2 седмици по-късно тя убила Герат в съня му. Талон успял неврологично да я репрограмира и завършил този процес, когато Амилия се върнала обратно в терористичната организация веднага след смъртта на мъжа й. Сега Widowmaker е безмилостна убийца. Тя се появява в кратката анимация Live, където убивате Харта Мондата, лидер на ордена на шамбалите, които проповядвали равенството между хората и Омник. Именно към шамбалите някога е принадлежала и Зенята. Зенята била една от набор от аутсайдери Омник роботи, които са имали пробуждане и препрограмирали себе си, живеейки в един манастир дълбоко в Хималайте. Шамбалите, както те са известни, търсили начини да излекуват раните от Омник кризата и да съберат хората и Омник отново заедно. Тяхното послание било добре прието от милиони и те станали знаменитости. Но един монах не бил съгласен с славата – Зенята. Той мислил, че начинът, по който да се реши проблема, не трябва да се проповядва, а по-скоро решението било между личности и отношения. И така той се скитал по свой собствен път и именно чрез този път той се запознал и обучил Генджи. Генджи е по-малкият син на капитана на криминалният нинджа клан Шимада, намиращ се в Ханамура, но той не искал живота на семейството си и вместо това се превърнал в нещо като плейбой. Когато баща му умира, по-големият му брат Ханзо поел юздите и бил принуден от старейшините на клана да вкара по-малкият си брат в линия. Наскоро излязлата кратка анимация Dragons, която разказва историята на Генджи и Ханзо, променят леко първоначалната история, така да се каже, и двамата не са съгласни за посоката на империята Шимада след смъртта на баща си, но независимо от това резултатът е един и същ. Битка избухнала и Ханзо е принуден да убие брат си Генджи. Overwatch спасили Генджи и го върнали към живота като киборг, използвайки го като инструмент, за да свалят Шимада империята, което той и направил. Но след това Генджи във война с неговата полуробот страна оставил Overwatch, търсейки отговорите в света. Той намерил Зенята и чрез него намерил вътрешен мир. Ханзо. Голяма част от историята на Ханзо се върти около Генджи, разбира се, но след битката Ханзо не останал да управлява империята Шимада, а вместо това я напуснал, поразен от скръб и вина, след като той вярвал, че е убил брат си. Връщайки се обратно към единственото нещо, което той знаел да прави, той скитал по света като войн, като се стремял да възстанови честа си и да прогони призраците на миналото си. Мърси.
Именно доктор Анжела Зиглер спасила Генджи и го закарала в Overwatch да бъде възстановен. Тя била ръководител на медицинските изследвания, като е била връбувана благодарение на нейният пробив в нанобиологията. Тя не била съгласна с военният подход на Overwatch, но използвала техните ресурси, за да изгради крилатият си Валкирия костюм, който тя ползва днес. Когато Overwatch се разпада, тя продължава животоспасяващата й работа из целият свят. Макрии. Макри някога е бил разбойник, който работил за Deadlock Gang, незаконен трафик на оръжия и хардуер за целият американски югозапад. Но Overwatch разгромили Deadlock Gang и Макри бил изправен пред избор да изгние в затвора или да се включи към Overwatch. Той избрал второто и с течение на времето започва да вижда избора си като начин да се реваншира за греховете си. Той се присъединява към скритият екип Blackwatch, воден от Рейс, но когато започнал вътрешно екипната борба, той се оттеглил. Макри е стрелец под наем днес, разбойник с пура, решаващ неправди където и когато може. Уинстън. Горила израснала на кървавата луна. Той е генетично инженерна горила, чиято цел била да изследва продължителният живот в космоса и за разлика от повечето горили там, Уинстън се развивал много по-бързо на умствено ниво. Той бил приютен под крилото на учения доктор Харолд Уинстън, като в резултат на това Уинстън взел името и очилата на ученият за себе си. Както можете да предположите, в другите горили нараствало неспокойство и те се разбунтували, убили доктора и заявили, че колонията е тяхно притежание. Уинстън избягал оттам, правейки си импровизирана ракета, с която отлетял към земята, както било логично, и намерил своят нов дом в Overwatch. Той е представен като лидер на Overwatch в днешно време. Уинстън е фокусът в кратката анимация Recall, която заема място в старата наблюдателница на Overwatch Watchpoint Gibraltar, което също е и карта в играта. Трейсър. Трейсър от околностите на Лондон е най-младата персона, представена в експерименталната програма за летене на Overwatch. Тя бива наета да управлява пътуващият във времето Slipstream Jet, но по време на встъпителното излитане се получава неизправност и тя изчезва. Трейсър автоматично била приета за умряла, но се появила отново месеци по-късно, много променена, движеща се в и отвъд времето. Просто жив съществуващ призрак не можеш да остане в плътна солидна форма. Но Уинстън ни помогнал като изобретил ускорител, отнасящ се за времето, който я стабилизира и тя носи до ден днешен. Когато Overwatch се сринал, тя все още се борила срещу неправдата. Мей. Мей, незаменим климатолог, бива наета от Overwatch, за да се занимае с изследванията в еконаблюдателните постове по света и да открие истинската причина за разрушението на околната среда на планетата. Тя била в наблюдателният пост в Антарктика, когато полярна буря удря и откъсва наблюдателната кула от света, и докато провизиите се изчерпвали бързо, нямало какво друго да се направи, освен да се навлезе в криостазис. Години по-късно криогенната стая била открита и Мей била единственият оцелял, но когато се събудила, Overwatch вече ги нямало. Bastion. Bastion роботите били използвани срещу хората по време на Омни-кризата и техните опустошителни ефекти били пократителни. Следователно, хората не можели да понесат гледката на Bastion и когато Омни-кризата приключила, те ги събрали и ги унищожили. Освен един от тях. Един усъкатен и ръждястващ в пустощта. Години по-късно той се събудил. Програмата му за борба била разхлабена и по-скоро показвал голям интерес в заобикалящата го природа. Този чудат Дейвид Атенброг на роботите е, разбира се, Bastionът, който познаваме и мразим и до днес. Дива. Дива е професионален StarCraft играч. Какво ще кажете за това, а? Ето и ние, световен шампион, когато един ден правителството на Южна Корея дошло, почукало на вратата й и записали името й в мобилният екзофорс на корейската армия, или иначе казано на английски мека. Правителството имало нужда от хора да пилотират роботи, борещи се с Омник чудовище, което се надигало от дебрите на морето и нападало на всеки няколко години. Преди време роботите били пилотирани и управлявани от дронове, но мрежата на дроновете била прекъсната и така с малкото останали места, прогеймерите им се сторили доста атрактивна идея. Фара. Фара винаги имал желанието да следва стъпките на майка си и да стане част от Overwatch, но групата се разпуска още преди тя дори да има този шанс. Вместо това, като почетен член на египетската армия, тя се присъединява към компанията за сигурност Helix Security. Helix сключило договор да защитава изследванията на изкуственият интелект в Гизаплат и това устройвало Фара. Тя получила свой емблематичен боен костюм, а именно Раптора Марк 6. Roadhog. Мако.
Гигантски човек, живял относително спокойно в австралийската пустош, докато не бил принуден да напусне дома си, когато правителството подарило неговите и околните земи на Омникс роботите след Омник кризата. Мирът, който правителството искал, вместо това довел до бунт и австралийският фронт за освобождение взривил фюжън ядро в Омниум фабриката, която изравнила земята с километри около нея. Австралията, която малко познава, останала апокалиптична, облъчена и беззаконна пустош, която звучи малко като Mad Max, не мислите ли? И той започнал да се променя. Той сложил маска, чрез която да диша, и тръгнал по магистралите на неговият мотор. И тогава човечността му изчезнала заедно с името. Junkrat. Junkrat бил достигнат от същия този Омниум взрив, оцелявайки в суровата пустош като чистач на отломки. Нещо като Рей от Междузвездни войни, въпреки че той едва ли носи джедайското в себе си. И така, той бил такъв, докато не ровил един ден из отломките на Омниум фабриката. Тогава той открил много ценна тайна, но именно с това си действие става мишена за всички останали. И точно това била причината Junkrat да сключи договор с най-големият и страшен човек наоколо, който да го защитава, в замяна на което ще ли да разделят плячката си 50 на 50. Този бодигард бил Roadhog. Днес Junkrat и Roadhog са на световно турне, на голяй с престъпността и луди пропорции, изравнявайки всичко по пътя си. Симетра. Сатя била изтръгната от крайната бедност от южноиндийската корпорация Вишкар за потенциалната й способност да манипулира твърдата светлина. Вишкар корпорацията имала за цел да създаде нови самоподдържащи се градове веднага след унищожението, причинено от Омник кризата. Ютопия било неговото най-голямо творение. Град, създаден от твърда светлина, който можел да бъде манипулиран или променен за секунди от архитектите на Вишкар. Изолиран и самотен, Сатя станал един от най-добрите от тези архитекти. Но Вишкар видял още по-голям потенциал в Сатя и я изпраща на тайни мисии под прякора Симетра, тъй като Вишкар искал да разшири влиянието си в целият свят. Точно поради тази причина Вишкар се озовава в Рио де Жанейро, Бразилия, и се опитва да наложи силата си върху хората там. Нещо, което Сатя вярва, че е за доброто на всички, но в последствие започва да поставя под въпрос. Лусио. Лусио е израснал в Рио. След Омник кризата града му бил в руини и той се обърнал към музиката като начин за повдигане на духа на хората около себе си. Той станал една подземна легенда, докато не дошли Вишкар. Вишкар обещали подобрение, но вместо това използвали местните жители и наложил тежки закони. Лусио търпял достатъчно. Той откраднал звуковата технология на Вишкар, използвана за потискане на населението, и го модифицирал, за да прави точно обратното, да насърчи хората. Той е повел въстание, което накарало Вишкар да се събере багажа, а в резултат на това личността му и продажбите на музиката му скочили до небето. Сега той излъчва в препълнени стадиони по целия свят, докато използва влиянието си за добро. Заря. Накрая ето я и Заря, една от най-силните жени в света от опустошената от война Русия, една от малкото страни, които победили Омникс и изключили Омниума преди Overwatch да бъде създаден. Тя е избрала вдигане на тежести и културизъм като начин да има силата да защити семейството си и хората, и била забелязана от руската програма за атлетика като потенциална звезда. Тя се присъединила към тях и личността й се издигнала. Чрез невероятната си сила успяла да пробие път до световното първенство, където се очаквало тя да щупи много дългогодишни рекорди. Но в навечерието на турнира сибирският Омниум се обърнал срещу хората и ги атакувал. И Заря като символ на силата се втурнала обратно вкъщи, за да подсили защитата си. И така, запознавайки ви с всеки от героите, е време да погледнем и към картите. Те са общо 12 на брой и са подредени в 4 категории от по 3 карти. Штурмовите карти са Ханамура, Temple of Anubis и Volskaya Industries. Ескорт картите са Dorado, Route 66, Watchpoint Gibraltar. Хибридните карти са Hollywood, Kings Row и Numbani, а контрол картите са Illinois, Lijiang Tower и Непал. И накрая на това ужасно дълго ревю е време да споделя и личното си мнение за играта. Още в бетата бях убеден, че Overwatch ще е поредната игра на Blizzard, която ще си взема и ще играя. И макар смело да мога да кажа, че съм фенбой на Blizzard, безпристрастното ми мнение за Overwatch е, че играта е наистина много добра. И не просто добра, а добра на ужасно много нива. За разлика от много други игри на различни компании, Overwatch е от тези игри, които ще останат в историята и пътя и към електронната сцена няма да отнеме много. Именно защото е една доста добре смазана и работеща машина, и само чистите умения на играчи и отборната игра са най-ключовият фактор. Балансирана е много добре, макар и мнозина да твърдят, че има герои, които са overpowered, докато самата истина е, че от бетата на сам Blizzard успяха да направят много промени по самата игра. Лично за мен това е играта, която за пореден път доказва, че Blizzard не са просто коя да е компания, а компанията, която няма лоша игра, излизала на пазара до момента и такава, която се вслушва изцяло в своята общност. За финал, за пръв път в моя ревю ще дам оценка на игра, базирана на няколко фактора, и всяко следващо мое ревю на голямо заглавие ще съдържа такава оценка. Аз съм Рошев и ви приканвам да станете част от Overwatch, дори това да означава да сте от страната на лошите.
Приятна игра!